Е, това е. Две момичета, едно момче, един маркуч. Това ще ми напикая. Бате, не прави клизма само! Чакай, че ми падна колата, бе! Давай, давай, не гледай! Мери, следващия път е в петък. Това вече е перверзно. Марийка танцува! Това е мечка! Стига, стига! Виж как нарична. Виж как умичка. Нарична на Теди. Аз ще се спра върху него и след това ще го спра с Кукулино концентрат и ще го върна. Абе, стига бе! Бахти го толкова нери или каквото е там. Нямам друг. Не. Сложите се. Не! Къде е стена? Ето го. Не, то вече. Заглежда да ми... Малкия. Искате ли? В момента. Това е снимано на сутринта. Не се ли борей. Това е картинката на нищо не подозиращите за сега. Няма повече, няма. А дай 5 лева! Добре ли си, добре ли си? Дай! Още! Сега по-добре се чувстваш. Я сега кажи, това мокър не чаках. Само не камерата. Теди, детето как зова? Те спава ли си в реката? За въглища! Пеби, остави те да взимаш въглища. Дай, Пепи! Дай! Пепи, да ти го не цели още! Ти го зарежеш! Просто
този път. Беби, спомни си тя както мъдеше на мота сега. Леко от чудо. Оле. Ади, ела да те изтъркат и тебе! Ади! Добре бе, теляци.